Здравейте, тук от сърцето на планината. На Топъл чай искам да споделя, че този портал се усети много силно и наистина се вля много висока вибрация. Тия дни при мен и изобщо пред нас всички е много, много навътре, потопено в това да познаваме много, много набързо себе си и да виждаме какво все още работи в нас и какво не. Но това, което имаме задача сега да направим е наистина да започнем да съществуваме повече и да генерираме повече висока вибрация от типа на радост, спокойствие, мир, хармония, любов, съпричастност, която да не е толкова смесена и примесена с постоянните травматичности, страхове, притеснения, предубеждения, модели и така нататък. Просто дойде момента, в който да се успокоим и да се отпуснем да живеем тук, да приемаме, че сме тук. Да приемаме, че сме тук, да се наслаждаваме на това, че сме тук и въпреки, че осъзнаваме какво ни заобикаля, да продължим да сме радостни и щастливи от това, което ни заобикаля. И да спрем да се вайкаме, че тук света сега бил такъв, че плановете на тъмната сила били еди си какви. Да не се фокусираме толкова, да не навлизаме в крайности, в негативи, напротив да се наслаждаваме на това, че сме тук, че имаме тела, че понякога ни болят, понякога може да се случват много неща, които не са ни по вкуса, но те са такива и нашата задача сега е да живеем в радост и хармония с това, което ни заобикаля, да се научим да го приемаме такова каквото е. Да приемаме и себе си, да спрем да бъдем толкова самоунищожителни и толкова агресивни и унищожителни към другите. Това искам да споделя и явно днеска много не ми се дават видеа, така че чакайте да видим дали мога да го покажа. Гледката през прозореца. Много е красива, благодарим за тази красота, която ни дадаха и най-вече за енергията и за вибрацията, която ни дадаха. Обичам ни, знам, че се справим, знам, че можем да живеем по-спокойно, по-мирно, по-хармонично всичко, което е тук. И да не влизаме в крайности колко е черно и колко е лошо, а просто да се напаснем спрямо това, без то да ни влияе.